Да. Добре, окей, имаме вече и другия микрофон, ама той ще го мутнем за сега. Окей, много се радвам, че всичко се оправи. Демото е рая, демото е, тъй като аз не съм футболист и малко ще е кощунство да купя цялата игра. Много стоих. Е, предполагам вече, че е това, че е добре вече. Кажете дали се чувам добре, мисля, че вече се чувам добре. Както да. Така, FIFA 17, както знаете, използва новия енджин Frostbite, който го използва и Need for Speed. Аз от този енджин не съм много очарован, те щом са счели, че този е уникален енджин, нека така да бъде. Това е демото на играта, което може да се изтегли от това от PlayStation Store. Окей, благодаря ти, Рая. Може да се изтегли, безплатно е демото, предполагам, че и на компютър също е безплатно. Ще изиграем един матч и това ще бъде, после сменяме играта, защото аз по принцип чувствам се уникално. Жожо Етън, благодаря ти много. Причината, поради която закъснях, предполагам, че са ви казали, апдейт на Windows, той има такава традиция, докато работиш на компютъра да се изтегли апдейтите и после при включването на незаближимо да се инсталира, без да те пита, даже ще го направи като рестартиране. И там някакви неща и ние това ми изчакайте още малко, почти сме готови, не знам си какво. Това е това, един час апдейт, наистина някакъв мега огромен апдейт е. Гледам, че менюто, старт менюто вече е прозрачно, много бутони са сменени местата им. Аз тъкмо му свикнах на този Windows, а пак ще трябва да го... Такова не можа да разбера защо ми е разиграл абсолютно всички настройки на аудио, на видео, истории, но както да е, явно така са счели. Има опция да те пита. Така ли? Ми, значи аз съм му отговорил да го прави коциска. Както да е. Да, между другото, дай вълчо, нали знаеш, че аз съм с купен Windows, предполагам, че има някаква връзка, защото пишеше, че това е за ваше добро за онлайн, вашата сигурност в онлайн, нали? То не знам за кой беше доброто, ме. Следва да кажа, че има, предавам Drive Club. Да, между другото, Рая, точно с Ели си говорихме, малко на Drive Club, че може да поиграем и. След като поиграем на Drive Club, от вас зависи дали ще завършим днеска The Witcher, да видим финала на The Witcher, или че примерно може да отидем на GTA-ка или някаква друга игра, ще видим от всичките. И така, играй с Челси. Ми, аз не знам да ти кажа, сега да видим. Челси, ето го Челси. Срещу кого? Байерн? Мале, колко ни разбирам от футбол, признавам се наистина. С Манчестър Юнайтед, добре, ето. Челси срещу Манчестър Юнайтед. Това е Манчестър Юнайтед. Тенис, кейбол, някакви са там. Добре, такива по дефолт квица. Здрасти, Коска, Стики, здрасти, CS Mania, да, Стики ти отговори, благодаря ти много за отговора. Здрасти, Дидо, кога излезе 3-те нули? Тя излезе отдавна, ама смисъл това е демото на FIFA 17, има в предвид. Просто не съм такъв... Това тука... Оха! А тук... И, какво зареждаш ти? Абе... че аз съм можел да играя на FIFA, бе. Еш колко хубаво, аз съм синия, ей! И пак спасих! Иха! Колко хубаво спасих. Аре, не набрах ли точки? Между другото, това не е FIFA-та, това е просто тук нещо да си... Кой ще излезе с това, не знам, някакви точки там. Try harder. Това е нещо си. Иха! На 14-то място съм. Това 14-то място не е ли много добре, бе? Това световно ли? В смисъл... 14-то място в света. Ами, бе, кома направихте ти, бе? Вие. Чай. Дай да играем сега. Добър вечер, само за малко съм тук и след
малко пак евентуално, окей, леди, няма проблеми. Аз само да кажа, че FIFA-та я пускаме само за едно ревю. Набързо, после сменяме. Днес купих вулан, така. Браво, браво, Йони, много се радвам. Сгубих, пуснах и отива надясно, защо е така? И пусках и все ми отива надясно, защо е така? Ама това на компютър ли? Кажи на какво е. Чай някой да знае как да си направи нещо по диодната карта, ама като съм за ти, Оставам. Избра Челси, о да, да, дам. Тя ще заради, така. Бил съм там вече. Ето и на миналите видим. Кучо футболист трябва да завали дъжд с гръмтейци, че да играеш FIFA 17. Що бе? На лаптоп. Ами, виж какво, дидо Кучо, къде биеш и искам мистерия? Чакай малко, правим едно ревю така да видим графиката на FIFA 17 и да видим разните му там ефекти. Аз лично не мога фана някаква разлика реално. Който разбира от FIFA 16 може да каже разлика има ли, няма ли. Йони, щом е замесен лаптоп, т.е. замесен Windows, всичко е възможно, нямам представя защо... защо ти такова? Аре! Вей. Дали подадах? Чай, с кой се сминеш? Аз с той се смине. Аз сега ще искам да правя нарушения, ама много нарушения. Искам да остане един играч, само... Искам вратаря да ми остане само. Ладка. Ех, че бяга ти, ама... Те си играли много криво, бе. Windows AT 8.1. И майм на Steam. Да, в момента... Кво? Що? Чакайте, ти пък... Какъвто ти подаване, спри някъде топката, бе. Ти безкрайно подаване направи. Видях, че има бутон за симулация. Их! Не мога да дам димни сигнали и зъбчата, не дам зъб. Казва, защо така димни сигнали? Тогава задено дай да ги... Чакай да не ми вкарат гол. Я де пак ритнах аз с топка, но то правилно. А, но е нормална мафия, здрасти. И така, хора, значи допреди малко се ядосвах наистина с Windows-а, защото просто не знам заради потребителите ли са го направили толкова малумни съобщения да изкарва. Нямам представа защо така са го измислили, но просто изключително много съм разочарован от начина по който се инсталират апдейтите. Къде е ритна там никъде топката и ти бе? Ама че си Сакато. Бягай. Удари го! Спани го! Абе, няма ли тука сопи нещо, бе? Бухалки няма ли, бе? Какъв тос матч? Не, бе! Не автогол, бе! Ритай! А, така. Важното и топката е да е в другата половина. Не е в моята. Гол може да няма, ама важното и нататък да ходи. United матчка. Не, бе. А ви кой играете те и странно бе? Абе тия да не са на всякакво супер изи бе. Какъв пас бе, аз направо ги разбивам така. И, айфани топката, инди. Гледай го този пък. Къде е ли загуби? Милинче, здрасти отново. Моя питам, кога ще има CS? Вектора, нямам представа, да ти кажа, няма да е днеска при всички положения. Искам да инсталирам една най-игра Tomb Raider Legend и когато инсталирам ще направим една вечер с 1.6 и с Tomb Raider-а. И сега какво? Бе, те са много сакати, бе. Аз мога ли да играя или те са сакати? Кои от двете ще да е? Сякаш няма да е първото. Как искам да ви спънам, аз и не мога и да ви спъна даже, бе. Ай, сте сте сподали, бе, то с направо се разчекне между вас двамата. Напред-назад. Дай. Спъни го, удари го.
Скочи му на врата, не може да му се кача на конче отзади. Гледай го как го спъна. Спъни го, бе! Той е моя вратар. Врата е силно. Така. Ники, обещавам, паш се насъп. Затова няма проблеми, бе, пич. Заобщо не се притесня. Искам мистерия. Добре, бе, дидош, имаш, бе. Чакай. Един матч да изтрае мината си игра. Казвам, бари, играе. Моят отбор, че сега ще... Какво? Тук изобщо какво значение има, нали, отборът? Той този за джойстика, като не може да играе. Отборът да е някакъв мега силен. Но, кога ти говорим, ти не може да играеш. Ами, че не мога, аз FIFA, кога съм играл, бе? А между другото е по-лесно от FIFA 16, защото поне... Да. Ритай топката! Ритай! Така, поне той може да правите да ритате. Знаеш, играе на взаи, слушам, окей. А някой играл ли на една стратегия, Косакс? Гледам, че скоро ще излиза третата версия. Там трета серия ли, как да го кажа? Стъкаме GTA, така. Байерн Мюнхен. Мюнхен, затова аз съм с някакви там, какво беше то, Челси и такова. Примерно толкова студено, даже по-студено, защото Враца си е близо до Стара планина. Едва пиша правилно с камените си пръсти, които са замръзнали, краката ми направи ужас. Аз съм с чехли. Емирай, обличи се там, защото ще настинеш сега, между другото всеки са такова. Дай, преценявай. Да те би, ще го бия с теб. Който е? Бойци, тъй. Настройки, не пипал ли си настройки, ако не се значи си на семи про. Смисъл, Ники, какво значи той нещо? На средно ниво, на какво? Ритай топките, вари, ми не мога, бе. За малко вкарат моят отбор на майте. Аз ще дойда някъде около час, защото трябва да ходя на кафе. Да, бе, Йони. Кво кафе сега, бе? Кома връзваш ти 9:14 на кафе, бе? Ма бе, молен, Йони, зигидо. Съм бъвките. Що, бе? Колко? Какъв квит, бе? Тай, бе, квит. Аз кога чакам да дойде второто полувреме, че да пак да станем наравни, че да има дуспи. Много обичам дуспи. Никой не видя. Добре де, той нямаше топка, кога аз не мога ли да го ритам без топка като и? Той трябва, значи като няма топка, какво? Аре. Аре там ни гувади, аре. Типа е жълт картон. Голяма работа. И аз мога ти го покажа. Не, награя FIFA, сега си я тегля. Да, между другото, BG Simpson в момента може да се изтегли, демото е безплатно. Може да си играеш колкото си искаш. Естествено с някакви ограничения, ама може да играете даже двама, ако имаш два джойстика. Може да си играеш с приятел, това и това. Ами не мога да кажа нещо за самия engine Frostbite. По принцип аз много не го харесвам, ама малко ползва така едни ефекти на замазване. Не знам. Хванете го! Щупете му краката, бе! Ритни бързо! Бягай! Ритай! Защо лягаш ти, бе? Че пасинка ми е добър, как не ми е добър пасинка? Няма да вкараш гол! Не! Беше накосан! Че на горни живи, дай да кажа нормално да изкара конвектора. Направо въди, рая вали, въди това, юрганите, шапките, ръкавиците, обличи ги. Здрасти, ели, здрасти. Ай, то е специално кафе, от такова черно кафе викаш. От най-силното. Щаритна, дай тука, ела тука. Ибрахимович са... Нищо не направи. Искам дуспи. Ние сме толкова еднакви, че не може и да бъде. Много сме добри и двата отбора. Просто аз невероятно така игра не съм виждал до сега.
Моите толкова сдирзу... Не! Ах, аз стои да вкарам гол, няма да бъде, бе. Как ще направим и сега Дуспи, бе? Ти хубаво се радваш за един гол. Ех, че исках Дуспи, ама... Гого, здрасти, бе, Гудгого. Айде, повторете го още 6 пъти. Айде, ме. Ръката ми е минала, значи автогол. Поне няма да ме яд. Автогол е. Ай, научили песен на Керанов за мен. Абе, остей са, бе, чочка вчера. Вчера ми пуска на Керанов там да съм слушал и аз. Ще знае, той се казва Скит. Да, между другото, ако някой си мисли, че може да влиза в където иде в Коти Project да плюи по някой друг човек, имайте преди, че всичко се вижда и всичко се следи. Така че безсмислено да го правите, защото се излагайте сами себе си. Аз съм Волк Единак! Тай ли, бе? Ко стана, бе? Ари, бе? И типа за един гол вече спряхме да играем, аз забравих как се играй. Подай му! А така! Дай пас! Бягай! Бягай, щупи скърха! А ти само да ти ритнат леко топката и вече се е изпуснал, бе! Я дай на един... Абе! Ритни го! Добре, що не го спъна, бе? Абе, падни отдолу му! Абе, ритни го, бе! Глед, как ми прескочи ритника! Аре, бе, повече хора има от вашите, пък пак ли ще ми такова ти гол, бе? Не, ритай! А, така. Не, бе, не той бутонче, не кръкчето, бе, хикчето трябваше да натисна, бе. На игра на... Кой вълк, бе? Вълк ли? Аз ли? Аз не съм вълк, бе. Къде видяхте вълк? Аз съм куче. Давай! Абе, защо не си е топката, бе? А, нали ти я подадох, бе? Защо спъна човека, дето нямаше топка дори, бе? А ти тези хора правят нещо, което аз не съм им казал даже. Дай. Не, бе, защо пода... А ти сляп ли си, бе? Той то сигурно и такъв. Асъм! Защо? Защо, бе? А ти какво ме подари, бе? И има предатели. И в нашия отбор, и в техния отбор. А, или някой си объркал тениските, аз ги бъркам. Ами че да си ги сменя, да ти сини с червени. Има объркани хора с тениски. Обе, ти може ли да си толкова скрив, бе? Бастун ли? Какво пише отзади ти? Бастунай. Сори, вари, не трябва. Никито мава. Чао, Ники. Вече разбрах защо ми е толкова студено. Трябва да се затворя прозореца. Ей, Рая, ти пък. Кучо, кога ще има мистерия вече, да знам вече мистерии, че ти без на мина в тунела. Да, Дидо, ама то мистерията, където има труп, нали? Ари, ко смеляте, човек, вие сте по-добри от мене. Къде рица да направя? А, ко? Моята катина... Катерици, ко да направя ли? Как е на катерица, бе? Може ли да играе онлайн мулти с Орлиатиса? Нямам представа. Здрасти, питаш ме въпроси. Изтеглих си просто от демото от PlayStation Store. Това е от PlayStation 4, го играе в момента. Дали може да се играе? Мисля, че не може. В момента. Но, примерно, видях, че двата джойстика, като ги пусна, мога да се таковам. Може да се играе двама човек. Моята е най-яка на мечета е. А, раницата ли, бе? Или децата гладни, жената и той? Здрасти, прото в леглото! Къде топката, бе? А та топка трябва да направят ярко зелена и да мига. А така, хвани!
Абе, ти по-крило не можа ли да въртнеш, бе? Къде у публиката ще убиеш някой човек? Ба, ти човека, ти ако го изфраскаш главата, той направо звездичка ще му светнат. Бре, те виждат кой е сега добрия отбор. Да, какво? Последния сигнал. Топа, много бързо мина тук времето, бе. Те ходят ния пъде. Ами, нали Абнор Мали казва, че твоята раница е на мечета, пък на Йони раницата му е на катерички. Нали тъй? Или нещо не съм разбрал? Вадо е ученичка, не знаеш ли? Стики ти ква раница имаш? Кемфърн, здрасти. Ей, значи... Уф. Той реванш ли? Не, кво е той? Нищо. Искам още един път и после сменям това. Не, ще има ли мистерии? Може ли малко по-късно, защото отивам да затварям магазина? Моля те, кучо, моля. Давай, дидо, не бе, няма да играем цяла вечер на FIFA, бе. Още един, максимум един матч ще изиграя, защото тото и ще бъде. Аз по принцип не играя извън стримовете, така че. Ето го менюто, което е. Аз не виждам да има мултиплеер, значи тук с PlayStation Vita може да играеш това онова. Чекай, излязах аз. The Journey, какво значи това? Я да го видим. Кало, здрасти, Кало. Ииии, какво е това бе? Филм ли има бе? Както е тръгнал на всички игри. Аз скорпионка вади телешка. Ей, телешка. Се едно съм някой луканка. Когато има филмче с Барн Нюхенд. Може ли малко по-късно мистерията? Моля. Да бе, дидо, може бе. Нали говорихме? Дидо, дантина си, че да нема чужо. Рекса Про, здрасти. Да бе, демото на фифта. Ма това... Това има синглплеер ли вече бе? В смисъл такъв... Не знаеш, че има филмчета и разни такива. Те тук ще вкарат някакви сега и филмови истории. Накрая да не се разревем. Бре. Кучо, толкова досен на пълни. Май да пусне жатом на бомбичка. А, не, аз не за едосен, просто исках да има дуспи, бе. Исках да вкарам и дуспи. Толкова съм добър. В смисъл, аз никога не съм ритал дуспи. Ще да ми интересно. Warhix, здрасти. Иц, тука може да избираш. Ле, те го направили. Те го направили като такова, бе. No pressure at all, mate. Time to make my mark. Те го направили като това. Аре, футболист май. О, Трейзър Чо, здрасти. Ей, Трейзър, не видя как играе, бе. Не видя, бе. И че си гледате 3000 епизод на Ритнима в топките, главната роля води. Не, бе, главната роля е тос. Здрасти, окоен съм ти чул гласа. Ревивет. Здрасти, ревивет. Play as team, play as hunter. Hunter. Е, мали тим са, да не са делим от колектива. Колко гигабайта ли? Ами, Беги Симсън, Симонде, извиняй. Ще излъжа, човек. Мисля, че към 7 гигабайта беше демото. Знам, че със всичкото накрая взима някъде около 10 гигабайта, ама ще излъжа, не знам просто, точно, нали. Айде, GTA B, Марто, крадец, ще дойда. Аз после, след това, сигурно ще поиграем малко Драйв Клубче. След тука да видим нещо, ще изиграем още един матч и... Пах ще гледам спокойно. Не е лизда. Който бе? Някакъв е приморен, нервния зъчев изнатварване, дори от спане върху някаква бабуна. Мааа! Кой е някакъв приморен, може да се чуят? Който бе? Ревиват, как си ти наистина? Коса, аз ще гледам на това ли? Трезърчо!
Следваше ми гръмни компа. Ама БГ Симон, имай в предвид, че аз съм на PlayStation 4, нямам представа колко ще бъде. Айде, после ще видим куча. Окей, окей, дидо, окей. Сега, който прави ти, гледайте, FIFA 17, който прави, джек. Просто за FIFA питай. Ники, обясни ми какво е това, което го гледаме. Смисъл, това е синглплеера на FIFA ли? И имало ли е до сега в FIFA синглплеер? Пак припомням, FIFA 17 се различава коренно от всичките FIFA поради използването на съвсем коренно различен енджин. Те ползват този универсалния енджин Frostbite, който го ползва Need for Speed, ползва го много други игри. Мен лично не ми харесва заради това, че е много един замъглен, един такъв, постигат качество чрез малко замъгляване на ефектите, ама майната му, нали? По принцип изглежда сякаш по-добре от FIFA 16, докато и което. Ще гледаш малко и ще те сменят, след малко гледай да вкараш бигия син сън. Да, Гого, значи, после ще покарам малко в драйв купчето. Обаче се чудя, знаеш какво се чудя? Чудя се дали да играем и на The Witcher или на GTA-ката това. Тоф, Ники? Ще гледаш мача, мисля да играеш. Ти ще гледаш мача ли? То това пак ме изненада. Не, май ще ме изкарат. Аре бе, че и не може да се скипни. Бле, къде влязахме ни? Нищо не работи, човек. Не, джойстикът ми не е изключен. Just another game. Get me out here. Дай. Изкарай ме на терена. Куче, това ние ще, щом излезе играта, ще видиш тогава каква е. Така ли, по-хубава ли, Трейзърчо? Искам, кой искаш? Хво? Импрес да бос? Кво съм направил аз, бе? Бутнах си гъбата, Трейзърчо, два пъти. Ай, GTA, ние сме се събрали. Окей, крадец, окей. Ще видим сега. Това не е сингъл, тук трябва да се развиеш с Алекс Хънтър. С коя кола ще започне да я предлага? Nissan GT? GT Premium? Рай, имаш ли? Супер! Много се радвам, че ме пуснахте. Вие направо оцелихте тотото. Къде ми обаче? Аз къде трябва да вкарам? Спани го! Удари го! Пъдни долу! Напред съм умрял! От кое копче мога ми излезе пяна от устата, бе? Няма ли? Ай, вкарай, бе! Подхлъзни са, бе! Изтърви топката, бе! Кредец, да, разбрах, бе, няма проблеми, ще дойдем. Само да измислим на кой ще играем. Ще има Uncharted 5, акапа. Да, затова няма да има. За съжаление, Uncharted-та приключи. Че шот ще бъде, ами? Ти кой искаш? Да галя топката ли? Ей, почне се, да, е против леглото, наистина. А това те пита да играеш с Тим или с него, значи да играеш само с него, а? Ага. Да. Да, къде стрел на там и ти, бе? Абе, удари го, бе! Абе, впечатли човека, бе! Пичо, аз общо взетното ми е второто игране на това. На FIFA, то се лечи, де. Фантастик гейм! Те, що ми казаха, че е фантастична играта, значи добре се справям. Те моите легнали, бе. Те моите винаги са легнали. Спани го надолу и риза пред нас. Карай гол. Спани го, удари го, направи се на умрял. Кой копчето за пяна през устата. 19 гигабайта.
Еми, нормално е, да ти кажа BG Simpson, аз Симон, деле. Бре, ти ще бъдеш или Симон, или Симпсон. Ясно е. Здрасти, здрасти за ревиват. Ритния! Впечатли го, бе! Спани го, оня, бе! Дай! Вземи му топката! Те са, правят ли са? Иха! Хиралт съм можел да правя, аз даже не знае, бе. Фани топката, бе! Абе, той този детството ми го дали, той нищо не прави, той само сиди. Скръваме, бе, и тук какво се случи. Тръщче, здрасти, тръщче. Айде, после, че на кафето, той е лаваца. Ало, Йон, инде и тази вечерта, инде, бе, то е лошо така, бе. А така, а така. Бие го, абе, той този много спънат, бе. Ама аз не мога да го сменям дори. А, не мога. Ма защо не ми го дава? Абе, good position. Знаеш какъв good position ще дам? Няма good position. Има ритни топка между крака. Здравия, не замес до Симпсон. Ще... Спани за шибни го, направи го джигитаец. Сега копчето ги няма да се телепортирам. База ще влез на страйки, виж трудност. Beginner, Amateur, Semi Pro, Prodigy, Legend, родил съм ги по трудност. Ало, ясно. Ами, сякаш... Така като гледам... Бягай! Бягай! Взех му топката! Подай! Подай на новия неандерталец! Не бе, ти трябва да вземеш топката, трябва да се впечатлиш, бе. На кого подаваш там? На кого подаваш там? Няма никой, бе. Ритни го. А така, лигни. Дай. Бягай. Пи, топа е голямо бягане, трябва да направя аз. Какво правиш, бе, чио? Добре, че не беше камбарата. Аз ще си вкарам автогол. Всъщност, аз какво съм му казал? Натиснах едно кръгче. Няма good position, само между краката. Точно, трейзър, чо. Ели как беше денят ти днес? Питарая. Давай. Ритай, че да ритна и аз. Пъ, то с вратар не изрита ли някой, бе? Няма се... Впечатля, ритни го, легни, какво правиш, че... Да, бе, той трябва да впечатли този съотборника, този бе, треньора си, бе. Боса, боса. Дай, дай, дай. Давай. Може ли да го... Ето, спъна го. Ей, топа, кой видя, че го спънах сега? Никой не е видял. Е, то жълт е картон. Кой ми го развиваш? Лека вечер да всички. Беге Симон, лекичка, лекичка. Пич. Умирам. Прото в леглото. Четеш коментар, девари. В една стая ли сте? Гого, когато четем, да, винаги сме в една стая. Абсолютно, да. Преди съм умрял и... Препиртай два пъти. Преритай два пъти, ли? Шефа викаш, боса на клиповете. Наекта игра, светли. Може, може, аз пич просто за първи път. Ко стана там, бе? Ние паднаме всичките долу. А, ние доста време ще бъдем там. То с какво пляска във въздуха? Абе, човек, научи се да пляскаш, когато стои на матч, бе. Дай, дай, дай. Искам, искам дуспа и после да я спаси от тази дупа. Дуспа, де. А не мога да играя с оня дед, трябва да се прави на велик. Ей, бягай, бягай! Ти пък голям, големи гърди изкара сега. Вкарай ги в вратата и ти. Трезърчо, трезърчо. Ко знаеш ти, кога си играл ти на FIFA, ми кажи.
Ти си крив и ти. Много крив той е. Е, пичо, кажете нещо е. Да не е забил чат. Да, сега ще се изплющи изведнъж всички. Да, е, изпуснах една буква. Той не се чу, той добре, че не се чу прото в лиговата. Да, редер, да мисли Марино Мяза, аре, да. Мръзне, да. Трезър, чо. Ти на мене гол не мога ми вкараш. Под костур, да, пъзе върти. Паднеш от ритъна между краката, трябва да спаси тази. Туп ги в пена. Така да е FIFA. Айнтрекс. Не бе, това е професионален матч, ти такъв не си виждал в живота си бе. Защо там риташ бе? Добре, аз натискам кръкчето, що ритна там надясно. Долго ли си им са криви краката? Дай. Събри го, падни. Дай. Бягай. А така, подай му, не толкова силно бе. А тот бая ти гей. Тос как можеш да му прескочи топката? Бягай, а тъй, впечатли го. Не, падни, умри. Коса, дуспи ли ще има? Ей, как искам да има дуспи, обаче... Да, ел, гол няма как да ти вкарам, искаш гол да си издира инструмента ли бе? Мрен от смах от по-бързо от волиците, Собит. Нендерталски матч, точно, да, бъде много добър на FIFA. О, светли, да. Перфектен. Резулт 5-3? Че аз съм много добър, бе. Мале, аз съм горд, направо с постиженията, бе. Теодорчо, ей сега. Аз не знаете, че в партията ще вляза, ама трябва поне играта да играем заедно. Здрасти, Дивин, здрасти. Падни, умри, събори го. Варим. А защо там риташ бе? Отговори ми, защото така сигара пуша и рита в гащите. Това ли бе, що? Хубава игра, много хубава. Що не се струва, че Вади никога не е играл в футбол? Айнтрекс, да бе. Че то? Правилно ти се струва, бе. Ти коса изпути, бе. Ти нищо не прави, сидя там на едно място, да не можеш да таковам. Dream it wasn't really think about... Special момент. Какъв че се изпотил Трезър, че виж по пута. Ей, това деца навика са навика. Деца вика, това е по-тен костур. Нали така, Трезър, че? Не върди дупата, чакай да взима сок и гърни. Здрасти, Василев, здрасти. Събри го, падни, умри, бегай. Се умри повече, по-тен грозен. Препотено прасие. Някой гъздрина разбиваш яко. Чакай, че ме интервюрат. You can always be better. Кой избрах? Даже и аз не знам. Нещо избрах. Тоз го е потен. Но костура за мен е ту, срам ме. Ама чай, тя тъс пот. Тя му седи бе, тя е залепена за него. А, не ми бе, тото и са го правили с буички. Като вземем PlayStation, ще ми обясниш как да играем GTA 5. Микото, каквото зависи от мене, ще го направя, да. Да, ти така трябва. Frostbite. Това е FIFA, ей! Клипчанцето. Като е тръгнал на клипчанца... Дано хората, които обичат FIFA, играете професионално и непрофесионално от любов към играта, да оценят. Изглежда ми добре, наистина малко по-мазна е от FIFA 16, смисъл такъв.
повече гледаш някакви готови такива анимации, как самите хора го правят. Може би така се е била и FIFA 16, нямам представа, но някак самите играчи виждам, че са много по-добри анимирани, това има в предвид, нали? Аре, сега малко мачове. Има мачове, то Трейзър чоко да играем мачове, то... Вари, ние ще умрем по-бързо от футболистите. Той смяха направо, смъртна футболист. Райче, ми не, аз наистина, тъй си им говоря, де, то как, какво да ми говориш на ние футболисти? Това е от графиката на играта, не е филмче създадено, т.е. генерирано от играта. Колко време можем да играеш тази игра? Ми, е, това свършва филмчето, стики и... И приключвам с нея. Умръзна ли ти? Ето, отговора дойде. Ние наистина изиграхме един матч, даже два мисля. После играхме на това. Тук освен бъй да я купим New Futures, стоилно и какво има в New Futures? Най-вероятно, да, е това са. Нови някакви там техники за атака, това нова. Всичко пренаписано от началото до края. Физиката е сменена, интелигентната система, т.е. за изкуствен интелект е сменена. Много известен, по-дай го купите оригинал, ще бъдем много, но ай, че изменен интелен, бъдай, голи дупи. А, вардим голи дупи ли? Питам, понеже съм спрял звука на стрима и следя само чата. А, стики, окей. Така. Демо. Така, сега продължаваме малко с Драйв Клубче. Няма да е цялата вечер при всички положения. Да видим какво съм играл последно. А, The Witcher, бе. Въпросът е след малкото Драйв Клубче. Какво да правим? Да играем на GTA-ка или да завършим The Witcher-а и да видим какво ще се случи накрая, ще се съберат ли всички заедно и да я приключим и да не играем повече. То пък аз пак ще се играя сигурно най-вероятно, ама те са викъде. С Nissan GT Premium, аз не знам дали има, да бе няма проблем с Nissan ще почна, ама не знам има ли такъв Premium, не е ли GTR? Нямаш ли в предвид това? Така... Пишем Drive Club. Ще махнем само за фифта и ще напишем куча стопка. Той има връзка с тази игра. Така. GTA Smen, GTA 5, King, Сенсо е наш приятел, близък. Наш модератор. Субскрайбър, вечен такъв ще остане завинаги. Защо е така? Може да прочетеш в блога, посветен в нашия сайт за него и в YouTube канала ни има специален стрим за него. Потърсете, моля, направете си труда, мисля, че заслужава момента. Точно. Да, благодаря ти, Стики, за това. Здравейте, Владо, как се съвричи ми няма, просто съм на рождени дни, дядо ми, чао от мен, приятна игра. Гоше, окей, Гоши, виж сега, даже виж, тебета няма, обаче аз пускам, какво пускам? Пускам един GTR, защото не знам който и премиум, честно, Рая, нямам представа за какъв премиум ми казваш. Ферикс, благодаря ти. Сега следващата кола обаче, мисля, че всички знаете каква ще бъде. GTR Nismo. Stux. Благодаря ти много за фаура. Веселин, като се сключвам, че съм уморен, съм добре.
Моля, моля ви, избър да я пуснеш през следа ми гони, аз и дреби, вие сме отплатен костур, докато ти пее Джорджано. Каква е това далечер, бе? Какойто и далечер? А? Който и далечер? Чакай сега. А ние защо имаме един единствен човек? Добре, нищо. После ще ги добавим още. А, имах някакъв проблем. Имаш... аз ли имам някакъв проблем? Какъв проблем имам? Стики? Я да чуем. В смисъл, какъв проблем има? Някой му изяде? Какъв точно проблем? Нещо с аудиото? Нещо? Кво има? Чай, че сама вкара в това. Не се чу... Не се чу фауъра. Така, така. Тук не виждам някакъв проблем. Кучо, гок, здрасти. Оча. Като излезне алерта в фауъра, се чува песента, но все едно се чува от тон клони. Аха, стики, ясно, ясно. Ами, възможно е да ти кажа... да. Сега виждам го това нещо. Мхм. Да. Просто се е чул от микрофона. Ами от апдейта, нещо ми е разбутало всичко. Да, благодаря ти. Микрофонът ти го хваща. Да, благодаря ти, стики, благодаря ти, оправил съм го. Надявам се, че сега, когато някой си фалвни, може ли някой само да пробва, дали... дали работи да сън фалвни? Ресна състезанията? Ми да, да, правя си, то, то вече стана някакво невъзможно. Сега все пак. Гоше, да, наистина чувствай се поздравен с това. Прекрасно ни Санч. И как се личи, че отдавна не сме го играли обаче. Мале, то това много мощно си имало бе. Цекото пича, благодаря ти много. Я само нещо да видя. Еми, мисля, че в момента се чува както трябва. А, моля да, да кажете, да дадете. Не, всички те били... Потни костури, да бе, ми то... Той и ти ако намериш трезър такива потни костури, и ти ще ги такова же, ще ги продаваш, скъпо. Сега се чува перфектно. А, окей. Благодаря ти много, стики. Нямам представа защо Windows 10-ката... Да, и кучо ще махна след малко. Знам, че пречи на скоростомера. Не знам защо Windows 10-ката след този титаничния апдейт, който те твърдят, че са направили нещо велико изменение. Аз още не можах да го видя. Ама не съм и го разглеждал. Защо реши да ми променя по дефолт много неща, смисъл да ми ги ресетни? Кофти, абе. Макларен, може ли? Ами, ако няма други заявки... Ех, тук че го взех, той е завой, ама... Георги Прот, благодаря ти.
И аз утре ще пускам апдейт. В смисъл за десятката ли? Пластики, така черния пазар, вадя по 100к, 1000к, супички ям, трезър, чай, че са блъснах заради тия, ки супички едеш, бе. Мале, това да караш кола е по-лесно, колко да бягаш след една топка и да я риташ. Значи евала на тия, които играят много добре FIFA, евала пичове. Заслужава ти много похвали, защото да играеш FIFA е много по-трудно, повече концентрация и мислене. То не е толкова игра, колкото... Да, ама и да караш кола не е много лесно. Ето сега показах, че е много трудно. Върваме се от вечеря. И ко да видя? Rexa Pro, да. И ко да видиш? От топка станало кола. За тоя, който копираш за тоя, бе. Нада ли ще копира, ама? Копирай, дай дривно, да не... Сам не ми викай трезърчо. Що е трезърчо? Ей, за малко да бъда първи, бе. Само 20 метра ми трябваха, бе. Аз пък вечерях лучник и беше просто... А преди да вечеря в следобедна закуска ядох питка с сирене. Не ми хубаво звучи. Чао, сега ще инсталирам Windows 10 да го видя. Светли, то... Ко да ти кажа, аз лично... Той звук направо ме... А, звука? Смисъл, харесва ли ти или гаден? Смисъл, ако се чува нещо лошо, нямам представа, пичове. Направо пуснах стрима веднага след апдейта, доколкото виждам много неща. Много неща са променили в... поне в настройките ми ги е такова. На такова ми настройките всичките. Ако той имат в предвид, че е нещо голяма работа... Тук колко да сложим? Колко може да са? Уха, 11. Ай, 10 че аз... Не, 9 и аз 10 общо. Тегам. Тото и бяхме тук. Звука на колата, бе. Да, стики, наистина звука на колата е... Мега. Сега, преди макларанчето, което ще уточниш рая, макларан какъв да бъде макларана, защото има няколко макларана. Аз ще направя едно М4 специално за Сенсо, моля сърчица за него. Знам, че Сенсо ни гледа в момента и ще е много щастлив в момента, че пускаме неговото любимо BMW. Защото само избирането ми викат... Само и избраните ми викат Razer, чува. Затова нямам доверие, плаши ме. Като почна да пее, да пипа и го и се стресирам и се гриза ногтите. Качо, да съм на лиглика нощ. Прото в леглото, много съжалявам, че утре. Утре пич, не е ли събота, бе? И е почивен ден на всичкото отгоре. Ами... Съжалявам, за което лекичка прото. Благодаря ти, стики, за новото сърчица, за Сенсо. Ето го и BMW-нцето, което е мега яко и супер за дрифчета. Прекрасно BMW. Обаче аз ще си го приближа малко по-така задницата да ми е в камерата. Да съм долу до BMW-то. Ей, цели, много хубави сърчица, подскажи. Сега, дали ще съм първи, не обещавам. Защото тази карта малко е една шантава, ама предполагам, че ще ги мина. Знаете, че аз не гледам толкова дали ще бъда първи, колкото... Когато освободят малко местенци да мога да карам по-така нормално, деца вика. Много красиво е тук в Япония, тая карта. Между другото, картите не са измислени, реални карти са. Наистина ги има тия карти. И предполагам, че горе-долу изглежда толкова красиво, колкото са ги направили. Първи съм! Ей, чакайте, бе, чакайте да махна кучове.
Само малко да махна кучо. Ето ги го. Изчегъркам и малко наляво. Мести се. Толкова дали достатъчно, няма да видим. 146, ами. Аз къде трябва да отида чак тука, бе. Ами, ай, се телепортирам. Така, малко ще изглежда празно от дясно. Благодарим ви. Няма защо. Много сърчица за вас, Сенсо. Така. Едва му владях. Значи много, много не обичам да пускам пауза по време, докато карам, защото после забравям точно на къде съм стигнал с движението на колата. Много прекрасно си мята задница това BMW, просто и в същото време е достатъчно мощността да овладее колата и е супер стабилна да се овладее, нали, смисъл такъв, не умира в завоя, въобще ева на BMW-то. Както забелязате, аз го карам общо взето до края на възможностите му. Маля. И тук мантинилата ми изскочи малко така. Прекрасно! Първи съм на много гадна карта, защото тук има място за изпреварване, има място за това. Ева, браво, супер! Супер е това. На първо място. И качихме левел. Или... Да, доста много качихме от левела. Що така? Явно защо сме... явно като сме на първо място. От телефон съм, казва Светли. Кучо Макларен, твой избор. Важното е да е Макларен. Окей, идва Макларенчето сега. Макларенчето... Ще го караме в... Искаше ми се в Канада. Обаче, знаеш какво, ще му сложим една Индия, малко да го изтурмозим. А не англичани бабки, дето не могат да ходят по стълбите с едно абсансьор, че ги доси нагоре много бавно, тук технологията му викат. Ма? Какойто бе англичански? Трезър, че който стана? Ай, GTA, де влади. Крадец? Не, аз обещах, че ще има малко драйв куп, че даже ние с Ели си говорихме за това. Нали, горе-долу спазваме, ние не го плануваме, ама горе-долу се питаме една минутка преди стрима, какво точно ще правим. Така, благодаря ти много, Йони, за сърчицата към Сенсо. От кога не съм наминал Васко ЦСК, здрасти, ако беше минал малко по-рано, щеше да видиш това. FIFA 17, предполагам, че ти си е видял. Това е един McLaren 650S, обаче няма да го взема него, защото не знам, карал съм го, нещо не ми направило добро впечатление. За мен е истинския McLaren е P-единицата, ама чистия, защото той е модифициран, е някакъв, значи то си 986 коня тунингония, 903 коня, не тунингония. Разликата не е много, обаче просто това си е... Абе, сметнато си е абсолютно както трябва. Иначе аз не знам, не мога овладявам това тунинговането. Много кофти се карат според мен. Тук ще му изберем един... Е такъв... Сивичък цвят. Ханаме Гърджо, чакай да шибна костура в гърба. Шибни се, да, в гърба с костур. GTA ще играе спокойно, като се играе, ще играе. Да, ще играем, няма проблем, не знаете.
Аз гледам да такова ми при това наличие на огромни, на много игри, което не е често срещано при много стримери, защото всичките ни игри, с изключение на архивни някакви игри, една-две архивни игри, които не са купени, всички други игри са ни закупени и можем напълно свободно и без никакви предсения да си играем на игрите. И е хубаво от време на време да ги сменяме малко. Страхотен Макларен. Маля, как дърпа това нещо. Аз съм... давам ми малко поглед отвътре да видите колата как изглежда. Като някакъв космически кораб е. Благодаря ти за хоста, Антрикса. Спойлера играе ролята и на спирачка, когато сте засилени, което е повече от задължително вече за новите коли, които ги правят от, там от някоя си година насам, нямам представа от коя година. Но като цяло вече това е нещо задължително. Самия спойлер да се ползва аеродинамично да спира колата. Така да си каже, човека овладял вече и знае как точно влияе положението на един. На един спойлер. Това е супер лека кола и той е двигател, който има 903 коня. Айде тия 3 коня и DLA, аз не мога да разбера, що са ги направили и 3. Пред мен няма нужда, но както де. С това лекото купе, мъничкото, двувратото, просто е някакъв изтребител. Това обаче много ме е страх да го дрифте. Странно се кара. Имам чувство, че се хлъзна с него. Да, абсолютно. То просто трябва да се завие естествено. Мале, мале, аз като имах други коли, по-хубаво карах, отколкото като съм сам, бе. И той ще ма мини на финала. Нищо бе, второ място. Дърпа като парнян, зае, каза Васко Цезикато. Васко, как си бе? Слайташ някой път да играе страшна игра като Outlast. Да, Васко, ние сме почнали Outlast-а, между другото. Ти отдавна не си идвал, много промени имаме като цяло. Имаме сайт Koti Project, продукти на Koti Project. Може да видиш в сайта, между другото. Това всеки, който направи поръчка, му излиза банер с поздравления, както донейшените. И изобщо доста промени имаме, като цяло гледаме да вървим нагоре. Сега мислим малко е така да запазим темпото, защото всичко почна да се развива изключително бързо и ние малко ще го забавим, за да може всичко да се стане по мястото, защото наистина почна да става извън контрол по едно време. Здрасти, Дреза, жи братя по пощата. Кой? Жиба по-късно. Рекарчо, здрасти. Бях мистър, смях, станах мистър ретро, сега завършвам мистър смях. Заявки Chevrolet Corvette, BMW Z4. Той играе, да, наистина, да, играем. Като на Влади. Така, сега искам една кола. Тук като гледам, окей, Chevrolet Corvette, тук вече малко направо ма такова. Да, Йони, от време на време тя идва, ние така ще се редуваме, за да не става много,
много само единия да бъде, защото наистина умората от всичкото това, което си справим, наистина си казва думата. Ами, добре, Корвет. Корвет обаче най-шкъв Корвет. Той, между другото, Трейзър Чойл чувства и са поздравен с Корвета и ти. Корвета няма да е случайен, защото иначе другите аз не мога ги карам лично. Много са ми трудни за каране. Не, то това Вайпер бе. Ай сега де ще го търси този Корвет. ZTR1. Edition, ама не тос Edition. Имаше нещо друго. Някакъв друг Edition беше. С не толкова коне. Или са бъркам. Мисля, че е този Корвет. А, не. Не, не, бъркам се, да. Значи онзи е бил Корвета. Ето го, да, ZTR1. Ами, да го видим как ще се представи. Къде че бързо е, а? Корвет ли че? Special for you. Я да видим тук Special боя има ли? Няма боя. Някаква по-така, нещо по-интересно няма ли бе? Пи, какви са фабричните бои? Я да ги видим. Що имам чувство, че корветите са жълти? Я да го видим жълт как ще бъде. Прочетох писанието, доста се удължило. Да, Васко ЦСКА точно така, да, да, да. Да, и сайта можеш да разглеждаш, има доста новички неща. Колко добро англичански. For you. О, настръхнах. Гледайте, каква красива гледка. Мале, е тука да ме фърлят, е тука ще плувам, ще плувам. А, това, що не съм се заглеждал друг път, бе? Много е красиво тука. Тия хора тук малко развалиха гледката, ма. Спешъл версия Корвет. Много коне. О, да, наистина това е хубавата версия на Корвет. Ти само като му дадеш газ и вече задницата се върти. Ево, не знам колко кони е и яд ме е, че не видях колко кони е, поне горе-долу да знам как да я карам. Той Корвет е уникален, значи евала за задното задвижване, което за мен е при такива кони е направо опасно, не знам как е в реалността, но доколкото съм гледал клипчета, корветите имат много голям проблем при даването на газ. И изобщо задното си е нож с две остриета. Колкото е хубаво, толкова може да ти направи голяма лоша шега. Но този Корвет няма нищо общо с всички други корвети, които във всички игри са ме плашили. Гледай, това нещо, ако беше един нормален Корвет, до сега ще е да съм на Ла Марина. Какъв титаничен завой. От 5 км го вземам този завой. Те ако ми кажат къде е лявото, аз направо деца вика наистина от 5 км ще вземам завоя. Да съм подготвен за него. Тук няма рискувам много, ще понамаля. Обаче спирачките му са евала. Ето това е един пример как когато увеличат мощността на колата, абсолютно са сменили спирачките. Спирачките ама куват някакви... Гей, за какво спиране става въпрос? 180 на 120 за една секунда. Иначе другия Корвет не е спирал така бързо.
200. 3 секунди на 120 някъде. Еми, какво искаш? Не, няма миниш, точно на финала няма да ти дам. Мечтай си. Браво! Белегве, белегве, заедно заръж бриди с енджи много уроци, така, но разбрах какво е белече. Съж гангста от чела. А, дай ми сайта на Коти Project. Ейц, ейц. Ей, виж котинци. А, не, точно също, чакай бе. Котинци, що не отговаря бе? О! Ами Валю е тука, Мими също е тука, а пък Мишока не се е вясал между другото. Да, Мишока той не забрави. Вари, кога почна бе? О, Sky Master, чо? Ма аз почнах бе. Ти не си ли разбрал? Ей, що така? Сега какво ще правим? Сега пускаме една кола, която кара всеки да затъй дъх. Още пише, че играеш FIFA 17 и Rexa Pro не би трябвало пич, защото го смених. Ако пише при тебе, ресетни страницата и би трябвало да ти пише вече, че играе на Drive Club, абсолютно да. В момента заредих страницата и това показва. Понякога така, когато не се. Ай, сега едно BMW Z4, ако има. А мисля, че няма, обаче, нека искам аз да направя една кола по избор в момента от мене. Само много се чудя в момента къде да я карам. Мисля, че тука. Колите на консерви. Турбо Саламчо, здравей! Ко правиш за Турбо Саламчо? Котка ме мрази, котинци, не. Да, котинцето, къде е, бе? Сега, колата, да караш по няма магистрана на Бат Бойко. Да, обаче, ти хубаво, то ясно, но важното е колата да е хубава. Пускам ви Кьонинсек Регера. Уникална кола. 1500 коня. 5 литров двигател. 2000 ньютон метра. Въобще е чудовище от всякъде. Ева за колата. Пак си плесна от това псе на картата. Ама той допреди малко беше милинче, беше на скоростомера, бе. То па е по-добре да виждаме скоростомера, отколкото картата. Да, бе, да. Ще вземеш колин, а? Ко? Кой ще взема? Котинци няма, бе. Трезърчо, къде е котинци? Кой открадна котинци? Кой открадна котинци? Турбосалам, естествено, после го имаш. GTA Spano. Рая, мисли някое друго BMW. Защото това... Така, Регера. Чуйте звука на двигателя. Държи се като електрическа, а не. Изглежда като космически кораб, а не. Супер лукс. Ама е. Гледай тавана как е вкаран.
Нарочно малко мълча, за да чуете двигателя. Гледайте само километража, за какво става въпрос. Пак припомням, колата няма скоростия, не е автоматик. Няма просто скорости. Има предна и задна, това е със скорост. Не е електрическа, има двигател. Ели, ето така кола ти трябва, само че не ти препоръчам, защото ако случайно си задържиш крака на гъста, сигурно ще бъдеш на 10 км от там, където си искала да спреш. Едно Ламбо Зенторно. Окей, рай обаче с такова. Едно GT Испано ще направим за това. За Турбо Саламчо и после ще направим Зенторното. Бранчи като трактор с двигател на самолет, пълен с радиоактивно гориво. Точно така. Хосен президента, так скоро ще зачедна скапан таблет. Ели, чули ме за колата? Чули ме за колата? Тая кола няма скорости. Няма скорости. Така. GTA Испано. Знаеш къде искам да го измъча той GTA Испано? Ето тук искам да го измъча, да го видим. Много ми е интересно какво ще направи той. GTA Испано. Ето ти го GTA Испаното. Един такъв един интересен цвят. Ари, много ли пропуснах Тонизанов? Ами иначе първо правихме ревю на FIFA 17. Какво ревю? Просто включихме и изиграхме два мача. Видяхме там режима и нещо като синглплеер. Нещо така се каже. Да, ще играем естествено Васко. Следващата игра, чудя се между GTA кали да бъде или The Witcher. Малко клоня вече, тъй като явно, че има хора, които играят в момента от нашите там пичове, които играят редовно. Клоня към GTA-ка, но клоня също и да завършим The Witcher-а, така че моля помогнете ми да видим финала на The Witcher или да играем на GTA-ката. Аз и на двете ще съм доволен, защото на едното ще видим нещо, което никога не сме виждали, другото ще играем и нещо забавно. Оле, сега трябва да свикна с кола, която не е толкова мощна. И тук наистина ще я мъча малко по тия тесни завойчета. Добре, добре и турбосламчо, добре и колата. Много добре се справя, даже е топа човек да не се почеше малко. Въобще не губи мощност, дори мога да кажа, че когато дрифтва, даже ускорява скоростта.
Значи тая има доста, доста кончета има тая кола. Тук завой е много гаден. Хем искам да го взема дрифтвайки. Тя хубава кола била, бе. Гърч, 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 гърч. И този двигател стана на... На царица стана вътре. Ау, защо ме мина ти, бе? Ама и тия се изплющяха с ни коли. Невероятни. Многото мощност, така е. Браво. Коти врез, деб винаги муци. Котенце, още ли ми ядеш костурите? Не. 740 коня. Не мога. За кого се смеете, бе? The Witcher, казва Васко Цескато. GT5 за мистерии, казва Рая. Тя да не е бог, а богиня. Вярно е. Имате ли Watch Dogs? Да, Sky Master, чу имам я. Ама е да не е днеска. Между другото, нали игрите, които ги виждате в инфото, там са над 20 игри посочени. Абсолютно всичките са, е тук от дясната ми ръка са. Тук съм почвай мистерия, давай, дидо. Так му решаваме на кой да играем. Тъй като гледам, тя GTA-ката винаги биде, ама както да е. Така... Кво беше то, Рая? Ти какво искаш и последната кола? Каква кола беше казала, бе? Че аз забравих, честно да си кажа. И къде ще я карам? Айде в Канада, че не сме карали отдавна тук. Айде тук, примерно. А, Зенторното, сега сетих се. Ето го, Зенторното. Никакви цветове не мога да сменя, нищо не мога да се прави. Да. Ето. Ей, колко батерия, бе, котенце, пей нам костурските взеги ден. Ей, да си говорим утре. Много моля, моля, обещавал си ми. Така ли? Аз кога обещавам, бе? Еми, може утре. Утре кой е събота ли? Нали не говорих събота? Шегувам се. GTA за мистерия, GTA! Взека вечер на GTA. Ай, днес няма Васко. Вечният дебат. Знаете ли кой? Я направете... Направете едно гласуване в нашия сайт. Имаме си собствено графа за гласуване. Стики, можеш да пуснеш едно гласуване между The Witcher и GTA-ка, примерно? Пак то може и двете, бе, може да минем да уичерам. Аз като я знам просто нея. Страхувам се, че края на да уичера е доста дълъг. И да комбинирам и двете игри не мисля, че ще се получи. Това е истинското Зенторно, което наистина съществува, което сте го виждали в GTA-ката. Дизайните в GTA-ката са винаги съчетани две коли в една при тях специално. Изключително лесно се управлява това Lamborghini. 4x4,
цялото от карбон, мощен двигател. Ех, че има... стига сте напъвали, аз напъвам отзад и ви напъвате... Аз напъвам отпред, ви отзад, исках да кажа. Просто това е една от малкото коли, които се управляват много, много. Сори, че не чета, пичуя, обаче знаете, че като се състезавам е малко трудно. Ай, загубих контрол. Загубих го. Взех го, намерих го. Оправихме се. Готови сме. Мале, че я направих надрана отзади. Няма ти дам, бе. Няма ти дам, бе. На 99% ли да дам, бе? Ще си взема ли FIFA 17 и Везви? Откъде да знам, бе? Гостури... И те скоро почна да танцуват танца на мъртвите костури. Аз де минах я за една минута да кажа добър вечер, защото съм на сопът и липсваше Бейли. Да, Лейди наистина мина, каза здрасти Зак, каза, че ще изчезне всичко, да. Ей, Влади, не си мисли за глупости. Ей, мръсник, аз ли бе? Какви глупости си мисля? Аз пък точно. За кого става въпрос? Тей, какво правим? Пуснахме ли някакво такова тото? Някакво гласуване? Че аз не можах да прочета. Стоин же плесна един... един цигански шамар. А една кола по избор на кучо. Най мой. Една кола по избор на кучо. Аз кола лесно си избирам. Не мога да си избира къде да я карам, честно казвам. Никой не мога да си избира. Тук ли, там ли. То ми е най-важното къде я карам една кола. В Индия. И що там, и аз не знам. Мари в Индия. Как само колите се драскат там, където не ги удръж? Мерцедес за мен. Окей. Okay. Само искам стики. Искам само да кажеш, пуснахме ли гласуване? В смисъл, ти можеш да пускаш гласуване или аз да го пусна? Че може би съм го пропуснал, извинявай за което, наистина, защото докато карам. За циганските шамари не ми говори, ей, изигаеш да викна махалата и двамата ще шляпаме мангалски шамари, даже и ритници. Тега... It's Power BG, благодаря ти много. Обаче все пак звука ми изглежда различен на фаура. Имам чувство, че корекциите на баса са ги... Да, ресетнали са ми корекциите. Абе, той апдейт на Windows, какво носи, аз не мога да разбера. Като всичко съм такова ли. Окей, ще имаш един... Дамагар CDS, както се смее SkyMaster, че ще има, да. Не съм правил нищо, нямам права за това в сайта. Сериозно? Нямаш права? Как бе? А то всеки може бе. Стики, как бе? Не можеш? Добре де. Е, хубаво, ще го вземем решението. Изиграваме една кола по мой избор и един Мерцедес и отиваме на друга игра. Зонда Ер! Чай, то кой беше? 850 коня? Той колко коня беше? 740. Еми зондичката. Аз избирам една зонда, защото няма цвят. Аз избирам такива неща, дед да нямам много избор, защото голямо избиране, голямо нещо става. Цялата от карбон, много.
Новият Windows носи лош късмет. Така, помня отзад, напомня ли се... Кога? Напинявам ли ти ли се, Влади? Имаш ли инсайт? Викито, какво е това инсайт? Имам ли вътрешно? Нямам нищо вътрешно. Вау! Уникална колица. Знам, че ви изглежда футуристична някаква. И колко леко я чукнах и вече айде за буклука. Уникално управление и супер пъргава поради конструкцията си от карбон. Супер лекичка. Направо подскача като зайче. Като зайченце подскача. Вау! Какво направи, ма? Не бе, абе, защо ме обърнахте ви наобратно, бе? Гледай го. Тоест пак ме попречи, не може да се направя завой заради него. Хубавата ми зондичка е стана на... Човек, колко се стана? Може ли някой да напише час? Да видим колко е часа в чата. Командата час, така работа да ни каже колко е часа. Потруших я, бе, потруших я, бе. Добре, джи, кариера. Порше кариера ли да караш корина, да си караш вътре в колата, става ли? Не знам дали има поршета, след мерцедеса може да ги разгледаме, да. Абе, ели, виждате ли я в чата, бе? В смисъл, ели, излезе ли? В смисъл, свърши ли батерията? Тая леката конструкция в един момент почна да ми прави проблеми и като не съм свикнал на карането, то с една-две обиколки, абсурда, то всъщност аз нямам и две обиколки, то това е на процент, т.е. никой не ми се повтарят завоите и не мога да установя дали... Ама тия, гледай какви скорости ме карат да дигам 320 с тая кола, тя не е предвидена чак толкова сега 300, на такъв път 300 да дигаш. О, да! И... Нищо! Поне втори станах! Браво, браво! Мерна се да ми каже, че и липсвам и изчезна. Ами... Да... Ей, дигнахме левълче. Няма един да палете, падна батерията. Ясно, ясно, да, благодаря и много. Благодаря. Аз не че видях колко часа. Да, всъщност сега вече мога да видя на часовника си. Иначе докато играех няма как. Вече видях 4:30. Дага, аз съм непредсказуем. Крайна... Като край на The Witcher. Точно, Трейзър Чо. Много добре си схванал играта. Да, благодаря ти, Ники. Благодаря ти, 10:36. Да, точно толкова. Дага, мерцедесчето ли е Diamond, което обещах? А може ли мерцедес аз да го избера? Тъй като... Мене
продължава много, изключително много да ми харесва онзи модел, който е... Пак ще го играя тук. Онзи модел, който си го отключихме, най-последния модел на Мерцедес. Иначе и то ще е готин, като го отключим някога. Иначе това какво е? Не, не, тия са някакви, аз много ми е трудно да карам тия мерцедесите, тунинговните, някакви ми идват много напомпани. Само че къде беше той мерцедес? Мисля, че този беше. Не, бъркам се. Не е този. Значи друг е бил. Е, този беше, да. Точно този. Може. Адре, бъзни един отдавна из Англия. Good not. Викам на всички. Лягаш ли се, Рая? Лекичко. Нормално е кучето да прави секс в възглавниците. Дай, Вълчо. Не, да, е много нормално. Ами, че нормално е ми. Иначе осигуряваш ли му кученца женски? Ако имаш нов, ми го покажи. Не, не, този, този. Ето го. Ето го. За това мерцедес става въпрос. За този мерцедес. Един път бяхме си говорили, спомните ли се на този мерцедес? На вечер много говорихме на него и се смеехме. А ако е разгонено, да. А ако иска да му е меко след няколко месеца, пак да. До утре лека мека сануете костурките, костурите на Трейзър. Окей, ще му сануваме костура на Трейзър, не се предсняй, Рая. Скаймастерчо. Значи целогодишно разгонено. Целогодишно. Къчето мандрахерца, един мой пожендал да ги какъв салам извади. Така. Къв цвят избра... Какво нещо е? Оле! Ужас! Защо зелен бе? Кълна са, че исках червен да го направя. Кълна са. Не зелен. Пи. Пи. Кажеш ли прошетата да играеш? Да, да, дидо, дидо. Аз ти казах, имам един обещан мерцедес. Добре, той зеленото е много хубав цвят. Тя виж, аз така като се замисля, той е много хубаво му стои. Много едно мистично такова. И то не е баш зелено. И то е маслено зелено. Някакво такова, дето са го замърсили зелено. Мръсно зелено. Не, това е... петролно зелено. Е, между другото, той е мерцедес. Изключително много макеф винаги. А, особено стопчета. Защо червен? Защото знам, че ти харесваш червения мерцедес. Или точно заради това, ама... Аз имам и някакви спомени, че мерцедеса нямаше зелен, червен цвят. Зелен има, видимо има. Е, обаче това бие за красота абсолютно всички коли. Наистина, той е специално мерцедес и много красив. Е, сега тук той е отляво, дето е, не ми харесва. Ама той е, вала, какви стопове. Вади! Какво направи бе, кучо? Щупи го! Ей, той има пълно автокаско, няма проблеми. Пе! Хубав беше. Толкова е стабилен. Не, наистина, и мощен и стабилен. Ева за този мерцедес. Как са го направили? Изглежда като нормална кола пък. Мистериозно зелено. Мръзно зелено, петролно зелено. Точно така. Костурско зелено. Разстроено зелено. Точно разстроено, да. Разстроило се. Ай, тук колата ми литна. Ай, тук като литна направо нямах никакъв... Никакъв контрол над мерцедес, чето нямах. Тук трябва по-внимателно с спирачките.
Казах, по-внимателно трябва с пирачките. Е, сори де, ама сега... Когато го получукате отзаде, е хубаво да смените така малко. Първо мога да сменим малко камерата. Тя пари, защо не се виждаше вулана, бе? В смисъл, вулана се вижда, ама... И колко е тихичък. Обаче се пак чуваш ръмжението на двигателя. Браво. Направили са го, направили са го. Ево. Между другото, ако не бях объркал цвета, мисля, че никога този Мерцедес нямаше да види зелен цвят. Така че няма нищо случайно, просто така и така хората са си играли да го отцветяват зелено целия. Нали, не знам колко време им отнима, ама... И аз нямам едно място ни чукнато. Как не се ударих? Why dog? Майниш? Що куче? И че ми защото сме коти Project. Ако бяхме куче Project, щях да бъда котка. Нали? Схващате ли дълбоката мисъл, в която сме вложили? Утре да купиш един такъв на Лейдолина. Вече пътува към тях. Че карай на кормилото, молете. Не, той дидо кормилото ми трябва един час за да го включа. Кормилото, нашето кормило, така нареченото, е почти 90% реалистичен симулатор, който ми отнема много време да го възстанови и да го включа. Така... Едно Порше. Защо Влади и Бани не са играли Deluxe с Xbox? Влади... Sky Master, че ти... Защо харесваш това съчетание между Влади и Бани? Ако може с някой деган, че ми е зле... това за болката дето е. Порше, къде ще го изпущим това Порше? Дигана е за... Точно за какво беше? Смъкване на температура или главоболие? Нещо такова, поправим ако греша. Не, нещата да е тука. Ай на моята любима карта ще го играем Поршето. Сега Порше... Да ти кажа, има едно мощно... Но не ти го препоръчвам. Ето тук има едно с 720 коня. То не е баш Порше, то е руф, ама няма значение, нали? То пак се е горе-долу същото. Вътре на колата, искаш да е вътре. First person. И ми можеш, може. Бани и Влади, Владо Бани или Бано Влади, тениски бързо. Настилно се ми притече. Лошо ми е. Ами аспирин с витамин С, ако имаш, това е нещо, което аз лично съм установил. Може да ти звучи смешно, обаче аз съм установил, че това нещо адски много помага. 911. Дано да има. Вената 12, благодаря ти. Дано да има, защото те Поршетата тук малко са... Те са такива тунинг Поршета. Ей, той е Корвет. Е можело да караме, бе. Новия Корвет е можело да караме. Както де. И то... Нали ти казвам, те са такива тунинг тия. Добре, виж. Довери ми се, включваме едно такова прошенце. Те са руфчета. Ако не знаеш какво е руф, върви в нашия сайт. И прочети историята на Порше. Тук трябва да има спешъл, нали?
То знаеш ли, той има спешъл и е такъв цвят. Е такъв, много искам сега точно ливав. Искам да ти събобирам мислене да ти замърся 12 пръстника с такива черноти. На мен ли бе? Ти му я викни е ли по нощница да дойде да се смее, им казва Трейзърчо. Ми, щом не идва... Тя гледам... Гледам, че... Може и да ма викне след малко. Да, курвета специално за теб. Може и да го направим, защото той е 2015-та. Еми, той не знам точно кое Порше са води. Обаче е вала за Поршето, защото е много мощно, а ти искаш отвътре. Човек, направо ще ма измъчиш стои твоето вътре, ама бре. Ай, той е ръчка на всичкото отгоре. Тук обаче, ако можехте да усетите и вибрацията от колите, имам чувството, че нямам никакво място на пътя. Ти скорост идят, караме тук, човек. Ох, тези добре, че бяха да се изпрещи отгоре им. Много е хубаво, като има и други коли, защото ги ползваш за естествена спирачка. Защо си хабиш спирачките и гумите, като можеш да се изфраскаш у задницата на него? А пак той е бръмбъдзък тук отляво ми, може да се махне по-скоро, за да мога да карам. Къде отидох аз, бе? Прави нещо като дрифт. Чай да видим колата отвън. Виж, така е зад вулана. Така е с вулана. Е, обаче 700-те кони си казва думата. Вий. Тука нямам никакъв усет отвътре, бе. Тя скоростта не се усеща. Точно както с другите коли, в смисъл с истинските коли. Като караш отвътре, имаш чувството, че караш с 50, пък ти си с 120. А пък като отвънка, наистина виждаш, че скоростта е някаква мега огромна. Ръчни, крачни, всичко натискам на завоя. Не мога да чета в момента. Гледай, гледай огледалото ми как се измърси. Иначе пак се вижда оня къде е отива обаче. Виж какъв реализъм. Газ. Ба, на first person ще стана първи ли бе? Иха, дай за мен бари, изгаш карай на цяла кола. Ето, ето на first person, да ни кажеш нещо, дюдо. Супер диджей, здрасти, карай кола с човешки ръце. Супер диджей, здравей, здравей. Еми, някой път ще го направим бе. Аз вулана отдавна не съм го показал. Ей, бари, то драйв клуб ми се доспа сериозно. Ми, може, може. Аз обаче тук получавам някакви димни сигнали, че 11 часа трябва да спирам. Значи може би нещо съм има в предвид.
нещо си има в предвид. Така че, пичове, както гледам, най-вероятно няма сменим играта, така че някой, ако има идея за кола, да казва, защото ще бъде до 11 часа. Сори, ама явно имаме някакви промени в плановете, така да си кажем. Надявам се за разбирането. Вади, играя с Асензо Влади, Рекса Про. Така, значи 9 минути остават, една-две коли, даже 8 минути, една кола по избор изпълнявам и после пичове GTA Мистерии. Дидо, така е обаче, Дидко, получавам съобщение, да. Корвета ли? 2015-та? Окей. Явно е, че има нещо, което може би пропускам, както винаги естествено, от всичките неща. Лека вечер, да, леди ти веднага. Не, деца, последна кола правим и такова. И се заминавам. И ще оставим за утре вече. Аз надявам се утре да можем направо с Ели. Аз много често искам GTA-ката да играе Ели, за да може тя като седни. Ох, че се чудя къде да е такова. Айде, корвета е тук, ще го изиграем на това. Ей, на това дългото отдавна не сме. Зелен Мандрагер за теби да щяпа пръчка и предпочитане дни. Хайде да е до 1-2. И даря, ама за сметка на той, виж, че става 3 часа стрим. Нали се пак приеми го, че като почивка се, нали, всеки си прави някакви планове за нещо, за такова и тъй. Нещо Windows се сети. Не знам какво. Корветчето, къде го видяхме? Ето го, 2015 корветче. Какъв цвят? Що жълто се беше много яко. Що го сменям? Вау! Е, такова оранжевко. Супер е. Чао, Вари, чао, чат. Рекса Про, чао, лекичка. Здрасти, Вари The Monster, здрасти. Само искам да ти кажа, че това е последната кола, която играя. И ще приключвам стрима. Все пак е, наистина са почивни дни, то пак имаме късмет, че не сме такова ли лека Влади, лека, че е много готина. Да, задължително Трейзърчо. Благодаря ти, че го казваш. Все пак, нали, можеш да всеки от нас да реши да ходи на някъде на почивни дни, защото всеки използва тия 4 дни за нещо. Така че пак добре, че се виждаме тук и... И можем да стримваме. Изключително готин корвет Ева, за който много по-често ще го карам. Много е красив. И това оранжевко много му ходи. Еми, технологиите си казват думата. Ева, искам после само да му видя характеристиката. Не знам колко коня, но това нещо е звяр. Просто звяр. Страхотен. Страхотен корвет. Между другото съм почнал да навивам Мели да играе на Outlast. И мисля, че ще се навия скоро да играе. Така че очаквайте тия дни Ели на Outlast, на български Outlast, преведения на български Outlast. Мисля, че ще бъде доста забавно. И като това искам да е на фейскам, в смисъл да я виждате реакциите и всичкото. Мисля, че ще ни бъде доста забавно да гледаме на Ели реакциите, как се стряска от чудовищата. Аз ще бъда точно тук до нея, като коментатор, ще ви чета коментарите и за да може тя да се концентрира над играта. Пък вече ако нещо се запъни някъде и нещо не може да направи, защото има разни сложни моменти такива в играта, аз ще взема контрола над там на клавиатура и мишка и за да можем да продължим играта напред. Мисля, че ще е най-добре. Така. Страхотен корвет. Тук съм, всичко виждам. В 11 часа или
В 11 часа приключваме или както, както се разбрахме по това. Няма проблеми. И так му говорих между другото за тебе, надявам се да не ми се сърдиш за Outlast-а, че споделих. Еш, просто кажи, мами, чичо, како може ли да играеш Outlast с фейскъм? Звука е оле-мале. Смисъл? Кво значи звука е оле-мале? Така, искам само да видя, качихме някакъв левел. Само виждам това. Какви това? Лес. Дидо, лека на тебе, ако това беше лека. Искам само да ми видя колко коне и ви казвам чао-чао, пичове, защото... Трябва... така. ...650 коня. 1500 кг. Не мога да си обясня защо е толкова, толкова пъргава. Не е много лека, не е тежка всъщност. Ама 1600 кг. Няма значение. Окей. Все едно стримваш от 2C. Надявам се, надявам се другите да ме чуват добре. Не знам защо или ме чува зле. Нямам представа. Смисъл аз... По данните, които гледам, или би трябвало всичко да се чува добре. Ето и стики, доколкото виждам, потвърждава. Добре звука бе, или? Окей, хора. Благодаря ви много. Утре ще бъдем, предполагам, с Ели заедно. Какво ще играем? Предполагам, че ще бъде нещо с GTA-ка и с Outlast. Нещо такова предвиждам. Следващия ден някъде, може би в един вид там неделя вечер. Утре ще бъде събота вечер, нали така? В неделя вечер ще бъде ретро вечерта, която ще бъде с CS1.6 и Tomb Raider Legend, което е за компютър отново. Благодаря на съдействието на Стики. Стики, благодарим ти много, сърчица от нас. Да, съм разсмял поне малко Трейзърчо, изключително много ни разсмял. Много ти благодарим, Трейзърчо, за прекрасното включване. Много целувки, много сърчица на вас, Сенсо. Стики, Лейди Даймонд, благодарим ти много, благодарим ви, че бяхте тук и ни разсмивахте по своя си начин. Трейзърчо, Гого, Скаймастерчо. Лека на всички хора. Благодаря ви много. Утре сме на линия отново. Предполагам се сели. Надявам се да е така, за да бъде още повече забавно. Чао, чао и леко откучо. Чао.